Години наред някои хора вярват, а други се шегуват с това, че пирамидите са само върхът на нещо много по-голямо. Отдавна се говори, че великите пирамиди не са просто гробници, а много по-сложни конструкции. Още повече, че в пирамидите не са открити мумии. Всички мумии са открити в долината на царете. Сега всички тези догадки се оказват истина. И си задавам въпроса, какво ли още се крие заровено под пясъците на Египет? И изобщо заровено по света. Да, по света, защото точно в противоположния край на света се намира Слънчевата пирамида в Мексико. Когато последният слънчев лъч спира да огрява върха на Хеопсовата пирамида, точно в този момент първият слънчев лъч достига до върха на пирамидата в Теотихуакан в Мексико. И ето, че днес вече пренаписваме историята на това, което мислим, че знаем за пирамидите. Още Никола Тесла спекулира с това, че пирамидите са били източници или проводници на естествена енергия. Моля, оставете на пауза и ме подкрепете, като се абонирате за канала. Оставете до края на видеото, за да видите какво откриха учените от Гиза Филипо Бионди и Корадо Маланта и доктор Стратклайд от Шотландия. През 2017 година се заговори за кухини под пирамидите и Сфинкса с неизвестно предназначение. Когато екип от учени по проект наречен Scan Pyramids и конкретно Мехти Таюби, член на екипа, открива кухина под Хеопсовата пирамида с размер на голям пътнически самолет. И тук има много конспирации, че всъщност е бил древен самолет с изображения по него. Но това е друга тема. Откритията са направени посредством неинвазивна технология, работеща на базата на сканиране на субатомни частици. През съобщение в Италия от сега, март месец 25-та година, се съобщава, че чрез революционни методи в археологията и модерни мощни георадарни технологии, изследователски екип от университета в Пиза, Италия, оглавен от Филипо Бионди и Корадо Меланта и още един учен от Шотландия, доктор Стратклайд, са открили под пирамидата на Хефрен 8 вертикални структури с цилиндрична форма и височина от 648 метра, 5 многоетажни структури, 2 масивни камери и огромен L-образен тунел, локализирани на 2 км под платото в Гиза. Това откритие е направено чрез усъвършенствана томография с САР, синтетичен апаратурен радар. Някои теории предполагат, че тези подземни структури са много стара, изключително напреднала цивилизация, може би част от нейната енергийна мрежа. Това отдавна трябваше да сме се сетили и само от факта, че 2,5 милиона от 2 до 15 тонни блокове гранит не се режат и с изключителна точност подреждат току така един върху друг. С примитивни инструменти и робски труд. Само един от камъните на тавана на кралската стая в Хеопсовата пирамида е от 70 до 90 тона. Това, че пирамидите се намират в Египет, не е доказателство, че са построени от египтяни и то с помощта на дървени пръти. Къде са доказателствата за това дърво? И колко роби или работници са необходими да се срежат и подредят 3 милиона камъка? Няма нито един иероглиф даже написан в Няма нито един иероглиф даже написан в доказателство на тези твърдения. Само напреднала цивилизация и технология може да вдигне пирамидална монолитна структура, изградена от 2 милиона камъка, идеално ориентирана на север и върхът ти на височина от 149,4 метра, което всъщност е и точното разстояние до Слънцето, но в километри, да е изместен само с четвърт инч от центъра и в основата. Това са 6 мм хора. Изместване в строеж от преди 4000 години, когато още не е открито колелото. Като разделите тази малка грешка на милионите камъни, точността, с която са поставени камъните, не е постижима дори днес от съвременните архитекти и нашата модерна технология.
но стига съм се отклонявала. Пирамидите са построени от огромни гранитни блокове между 2 и 30 тона всеки, докарани от Асуан, който е на около 500 мили разстояние. И са били покрити с блестящи бели облицовъчни камъни, на практика полирани до съвършенство. Тези камъни пък са били издялкани от варовикова скала в Тура и пренесени на около 800 км. И защо? Нима древните са влачили хиляди тонове камъни на стотици километри разстояние, само за да построят безполезни, огромни, красиви и блестящи пирамиди? Не ми се вярва. А на вас? Добре, уж са гробници, но египетските гробници са тъмни, мрачни, изпълнени с иероглифи, докато пирамидите в Гиза определено не са били предназначени за погребване на мъртвите. Варовикът от Тура е специален, защото съдържа много повече магнезии от всяка друга варовикова скала по света. Това го прави идеален за производство на електронни компоненти и батерии. Може и да е съвпадение, но нека продължим мислено с разнищването на тази история. Вътрешните стени на пирамидите са изградени от розов гранит, който съдържа 85% кварц. Същия кварц, който използваме за направата на часовникови батерии и запалки. Но и това не е всичко. Кварцът е пиезоелектрически кристал, което означава, че може да генерира малък енергиен заряд, когато се движи или притиска. Гранитът също така ионизира въздуха вътре в камерите и води до повишаване на проводимостта на електричеството. Гранитните пластове в строежа на пирамидите в Гиза имат странна дизайнна структура. Те не просто изглеждат като декорация, а всъщност ясно личи, че са невероятно сложни за изграждане. Защо някой би построил таван, като този в кралската стая, използвайки 80-90 тонен гранит, довлечен от стотици километри разстояние, който не може да бъде видян и съзерцаван дори да си вътре в помещението? Историците твърдят, че монолитните блокове са поставени там, за да се предотврати евентуален колапс, но и това веднага го опровергавам, защото долните помещения не са подсигурени по този начин, въпреки че са по-уязвими от към пропадане. От друга страна, ако имаше начин да се създаде налягане върху тези помещения, от кварца ще получите огромен електрически заряд, но електричеството не може да съществува само по себе си. За да бъде използваемо, има нужда от насочване. Знаейки, че повечето пирамиди на света са изградени от гранит и пясъчници, можем още да предположим, че са работели на принципа на Фарадеев кафес. Ще поясня. Това е заземена метална клетка, която блокира външни статични и нестатични електрически полета. Да разгледаме и гранитът. Той е съставен от кварц, фелдшпат, слюда и вид минерал, наречен силикат, който е съединение на силициев диоксид с метален окис. Полупроводимостта, химичната му инертност и устойчивостта на температура на силицият го прави идеален компонент в наши дни на микрочиповете, защото е суперпроводник на електромагнитна енергия. Както при кварцовия кристал, когато се получава пиезоелектрическа енергия. Като виждаме тази новооткрита структура и знаем как работят елементите, няма начин да не си зададем въпроса защо древните са вложили толкова много време и ресурси, за да съберат на едно място всички тези компоненти за едни прости стаи и гробници. Пирамидите генерират вид енергия на ниво, което дори не можем да си представим за какво служи. Тази енергия може да усети всеки, който влезе в пирамидите. И е научно доказана, след като е установена с научни измервателни уреди. Дали от материалите, използвани за строежа, които са абсолютно същите, използвани в наши дни за създаване на електричество. От местоположението на пирамидите и отношението им спрямо местоположението на звездите се пораждат и спекулации, че е възможно пирамидите да са някакъв вид портал към космическото пространство. Новооткритите съоръжения под тях подхранват тези спекулации, че може би са вид енергиен източник, който е захранвал този портал. В основите си археологията датира строежа на великите пирамиди в Гиза около 2500 години преди Христа, но според други източници са много по-стари.
Ако изследваме съзвездието Орион и как се е виждало от наблюдателите от Земята преди векове и положението на звездите спрямо земните обекти, можем пък да предположим, че трите пирамиди са на около 12 500 години, може би дори и по-стари. Тези съпоставки карат учени от цял свят да стигнат много по-далеч предположенията си кой и защо е построил пирамидите. Десетохилядната им възраст предполага вече, че не са построени от древните жители на Египет, а е по-показателно да са съоръжения, построени от извънземна цивилизация, използвала Земята, може би като междупланетна база. За произхода и предназначението на пирамидите може да има много спорове между учените, но няма никакъв спор за размера и мащаба на строителството им и нивото на научни познания, използвани при строежа. Ясно е, че преди нас са живели напреднали цивилизации, чието структури са погребани от времето дълбоко в земята. Малко по малко части от тези структури излизат наяве. Такъв е и случаят с откритията под пирамидите в Гиза. Чрез софтуер, разработен от Бионди, който преобразува радарни сигнали в звукови вибрации, учените са локализирали подземни структури, свързани в сложна мрежа, всичките те с неясен произход. Този метод на радарно изобразяване прониква в плътни материали и визуализира архитектурни характеристики с забележителна точност. За разлика от проникващия радар, САР има по-висока разделителна способност и предоставя поглед под каменни слоеве и разкрива структурни модели дори дълбоко под повърхността. Структурите със сигурност не са природно формирани, тъй като плътността им е различна от плътността на почвата и формата не е на естествено формирование. Те са изкуствено създадени, но с неясно за нас предназначение. Предположенията са от древни генератори или друг вид енергийни източници до скрити камери съзнания и древни мрежи за комуникация. Египтологията разглежда пирамидите като гробници на фараоните, но новите открития предполагат за много по-сложна функция на структурите и карат научния свят да преосмисли историята на човечеството и съществуването на изгубени цивилизации с толкова напреднали познания и технологии, че надхвърлят дори нашето въображение. Откритията нямат нищо общо с древната архитектура по света, а са дело на някой много по-умен от нас, напреднало инженерство и непознати на човечеството технологии. А може би е и умишлено скрито от нас. Знае ли са, че има енергия много по-мощна, ефективна, чиста и безплатна, но са я скрили от нас, както я крият и сега, защото имат нужда от нас. Човечеството ни е зависимо от изкопаеми горива и заклещено в един цикъл на работа, потребление, плащане и едва оцеляване. И сега има роби, но на системата, изградена от петрол, газ и фалшив недостиг на ресурси. Никола Тесла открива начина за използване и пренос на енергия безплатно, но е затворен и унищожен. Казват, че е починал стар, но всички знаем истината. Всеки, който намира начин да даде на света истинска свобода, или хитро си мълчи, или изчезва, или внезапно умира. Това откритие няма връщане назад и не могат да го скрият, но може би, като много други разкрития, ще бъде потулено. Пак се отклонявам. Да се върнем на откритите структури. Геометрично са взаимосвързани и подредени симетрично. Всяка от 5 конструкции се състои от 5 хоризонтални нива под наклонен покрив. Други 8 вертикални кухи цилиндрични структури, подобни на кладенци, дълбоки 648 метра всеки, са подредени в 2 паралелни реда. В основата са свързани с 2 мегаструктури с форма на куб, всеки един от тях със страна 80 метра. И цялата тази конструкция на почти 2 км под повърхността на платото в Гиза и свързана с трите пирамиди. При проучването са използвани и инфрачервени камери, които дават допълнителна информация в прецизирането на изображенията на откритието.
Прецизността на строителството на цялото съоръжение повдига сериозни въпроси относно технологичните възможности на древните строители. Възможно е и пирамидите и съоръженията под тях да не са енергийни проводници, а машина, направена от камък. Каквото и да е това откритие, отвори огромна порта към полето за размисъл и изследвания. Реално, египетското правителство не позволява археологически разкопки под пирамидите. Тези научни открития няма как да бъдат потвърдени с реални археологически доказателства. Гласът на тримата ръководители и изследователски екип, направи от тези революционни открития, лесно може да бъде заглушен, както и предполагам. Без физични доказателства тези открития могат да бъдат заклеймени като неверни и изфабрикувани. Научен труд по темата все още няма публикуван и допускам лично аз, че няма и да има. Дано да греша, но по ред причини единият ръководител на екипа вече не се споменава като откривател в новинарските потоци. И то много скоро след самото откритие. Но вече е късно. Дори това откритие да бъде законспирирано, то кутията на Пандора вече е отворена. Вярвам, че ще дойдат други и други ентусиасти да разберат истината. Само за България знам няколко сериозни находки, които променят историята и всичко, което знаем за произхода си. Като, например, зъб на човекоподобно същество, датиран на 7,1-7,2 милиона години, открит близо до Чирпан. Или парчета чугун на 35 000 години, открити от френски археолози в пещерата Магура. И много още, и много още. Със самият сфинкс също има проведени проучвания, които го датират на над 800 милиона години. Това е дълга тема за друго видео, но всичко се скрива и обявява за несъществуващо. И дотам. Откритията под пирамидите в Гиза са прекалено огромни, за да бъдат скрити и прекалено значими, за да бъдат пренебрегнати. Възможно ли е съоръженията да са използвани за някакъв вид проводник на вибрации, звукови вълни, идващи от земните недра, неуловими от човешкото ухо и въпреки това много мощни? И преди се е говорило за използване на звукови вибрации в древността, за левитация на предмети, хилядотонни камъни и летящи кораби. Но ако съоръженията под пирамидите са част от подобна технология, то кой е имал познанията да я създаде? Или точно тук е разковничето? От физиката знаем, че ако се злоупотреби със звука, то той може да стане разрушителен. Вярвате или не, и днес звукови вълни се използват като скрито оръжие. Възможно ли е новооткритите кладенци под пирамидите да са дело на изключително напреднала цивилизация, живяла на нашата планета милиони години преди нас, разполагала с толкова мощни технологии, че в един момент са изпуснали контрола и са се самоунищожили? Или Земята е била нещо като бензиностанция на напреднала чуждоземна цивилизация, която е използвала недоразвитите човешки същества на Земята като работна ръка, карайки ги да вярват, че са богове, дошли от небето. В подкрепа на това твърдение също има не едно или две доказателства. Още нещо. Без археологично доказателство откритието не може да бъде датирано. Има много алтернативни теории вече за функцията на новооткритите съоръжения, с каква цел са построени от древните строители. Монолитен строеж, съкращения в свещената геометрия, хармоничния резонанс, напреднали математически константи, златното съотношение и познаването на скоростта на светлината говорят за знания много далеч извън конвенциалното разбиране. Кристалният състав на варовиковия корпус на пирамидите плюс златните камъни предразполагат към развиване и на теорията за генериране на пиезоелектрична енергия. Може би древните, по метода на Тесла, просто са използвали пирамидите да превръщат земните вибрации в енергия. Кладенците може би са проводниците, а кубичните структури – вид акумулатори или стабилизатори.
на тази енергия. Подобни компоненти имат генераторите. И Тесла е настоявал за това, че пирамидите могат да бъдат използвани като проводници на безжична и безплатна енергия. Откритието под пирамидите също резонира с херметичната философия и загадъчните изумрудени таблици на Тот, в които се описват такива огромни подземни съоръжения под пирамидите, където просветени са получавали мъдрост от космоса. Цялата конструкция предполага мащабна загубена технология и използване по начин, който все още не сме разгадали. Тъй като Сар разкри пред света цели слоеве от древна история, ние стоим на ръба от изгубено и отдавна забравено минало и познания, които са ключа към познанието и отключването на мистериите на древния свят. Изследователите по този проект имат желание да проведат разкопки под Хефрен за по-нататъчни доказателства и открития, но египетските власти твърдо бранят египтологията и не допускат това. Може би не са склонни не на разкопки, а на това, че истината ще бъде разкрита. Моля, ако още някой не го е сторил, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да получавате известия не само за много още подобни видеа, а и за безброй забавни кратки видеоклипчета.